Здравейте всички! Сега ще говорим за патч 4.7. Ще обсъдим набързо всички важни промени. Ще има релиз над нов шампион Брау, малко по-късно в този патч. Грагас дават визия на барела на Грагас, след като стигне своята дестинация. Drunken Rage махат бък, когато се консумира, когато удари Ward. Експозив каска. Дигат рейнджа на експозив каска. Джарван има бъф на демиджа на пасива от Marshall Cadence. Значи преди е било 6%, в late game е 10%, в момента през всички леви 10%. В същото време, когато го кастате на, в смисъл, когато правите аутоатака на един същ герой, това ще бъде смисъл увеличава се кулдауна, когато е било 6% на всички таргети. Сега е 10, 8, 6 и за late game. Намалят маната на Golden Aegis, в смисъл щита. Идеята на Джарван е да може да бъде вкаран на топ лейн и постоянно да може да се изпамите щита и да не ви хъби прекалено много мана. Касадина, след като са го бъфнали Касадин, бъфнаха му много брутално кюто и Риот си осъзнават грешката и веднага намалят демиджа на кюто, защото Касадин стана много силен, освен че даваше щит, правиш два предмета, които са на мана, плюс един Рабадон и кюто му прави невероятен демидж и затова Риот са го променили на от 0.8 Ability Power Ratio, са го върнали на старото 0.3. Промени покази. Значи радоса на... значи има нърв, това за мен си е нърв, защото радиуса на изолация е 350, което е на най-близкия противник, в смисъл най-близкия съюзник, а в случая вече го увеличат на 500 единици от най-близкия противник. Значи допълнителен нърф е, когато допълнително механика към играта се добавя, значи в момента кулите ще се зачитат като съюзници и вече ако седите близко до кули, в такъв случай няма да можете да ползвате изолейт с Казикс. Значи нърфът ултимата на Казикс. Сега вече трябва да чакате 2 секунди преди да кастате ултимат, преди сте от кастовете, което си е нърф и то да значителен, опитат се да намалят мобилността на Казикс. Ще видим как ще повлияе на игра, днес ще се опитам да го играя, да видя колко е повлияло, който гледа стрима може да разбере. Лисандра, промяна по ултимата. Сега спира движението на всички шампиони моментално. На стън, даш, джъмпове и каквото и да е смисъл, значи ако е тръгнал да скача, просто ги спира. Малфит, пасива на граничтита, бива като цяло бъфнат за лейт гейм, явно са сметнали, че лейт гейм малфита е доста слабичък и решили да са му бъфнат щита, който е невероятно. В смисъл, преди беше 10 секунди на всички левели, сега в лейт гейм е на 6 секунди, защото наистина доста слабичък е в лейт гейм. Нищо, че е танк, обаче той е много силен срещу Джакс. Много хора пикват Джакс и в момента, след като намалят мана коста на W2+, речарджа на щита с като дигнете там 11 лева някъде, като се биете с Джакса, това ще ви намаля по-често щита, ще можете да правите по-често аутоатака. Miss Fortune. Добавят апар ратио към към кюто на Miss Fortune 0.35. На втория таргет 0.5. Не знам дали не знам защо дали искат да добавят някакви off билдове с ability power на Miss Fortune. Главни промени. Махат богове, но, добавят ново утилити, добавка към ултимата на Ког'Мал, живата артилерия. Мана коста се показва като каста подобна на касатина, нищо кой знае колко особено. Оправят истинския рендж, той е било от 1400 до 2000, сега до 1800 е нърфнат. Наутилус, паха поправят бъгове, нека да видим какво има ново по Ренгър, оправят бъгове в момента.
Нещо по-интересно, което е бъгове. Значи преди имало възможност да правите с ултимата да критне по кули, сега това е оправено. Нещо много така, хел. Значи така. Добавили са прекалено нали, прекалена защитност на Хела и нашия фокус е било да направим спел, който е нали, да са адни към пула от самонър магии, които дават възможност да се фокусира върху Хела на сапортите и възможността да станат ефективни срещу Игнайта. Обаче нали, върху това целият случай, че значи е бил почнал да пиква в соло лейновете, където бърз хеви агресив тим плей, които нали, контролят бърз хеви плей и които са афектирани с гриви ланс, затова маха да се маха нали, ефекта на гриви ланс като цяло от хела, което е доста добре. График апдейти, Feral Flare, има промени отново по Feral Flare, сега ще ги видим какви са. Значи даваше 60 демидж срещу чудовища, сега дава само 50 демидж срещу монстъри, намаля с 10 демидж. В същото време килове асистове сега дават... Килове асистове, това е нова възможност. Килове асистове сега се броят като трансформация в Feral Flare. Това е много добре, защото преди това го нямаше, ще е страхотно в този патч. На същото време намалят демиджа на майма, който е от 100 на 75 демидж, нали, получавате нова възможност да взимате стакове при кило асистове, но ви намалява демиджа. Значи basic хелата е махнат, който получавате, който са хелите с повече стакове, нарфвате Feral Flare доста, намалява демиджа срещу шампиони. Махат трансформация стат бонуса, значи да, атак демидж и атак спид, когато се трансформира в Regal Lantern, намалят пасивния демидж, който е от 15 на 12, атак спид е от 35 на 30, значи имаме един доста брутален нърф за Feral Flare. Така, нещо друго. И това е като цяло като цяло кулдауните на стартинг кулдаун е 30, от 120 на 30. Драгона Global Gold е дигнат от 125 на 145. Туриците като цяло нова фортификация. Fortification Damage Reduction от 20 е дигнал на минус 30. Добавят на ботлейна Fortification и да им има ли други промени. Пасива на треша, 100 стакове, 4 души на единица, се нърфнали са го до 2 души на единица и късатина и рифлалка му е променен в мидгейм и лейтгейм с 1 или 2 секунди, правят го малко по мобилен. Това е за Crystal Scar като цяло, което не ме интересува кой знае колко. И това е, Feral Flare е доста нърфнат като цяло. В интерес на истината. Нищо друго, кой знае колко радикално няма като промени. По нали, 4.7 разгледахме го. Обяснихме кои шампиони са нърфнати. Ако е харесало, харесайте страницата отдолу в YouTube. Следвайте канала, ще се радвам, това много ще помогне на стрима. Също така на мене. Благодаря ми, че гледахте.